Добър вечер, това е Панорама. Какво ще видите днес? Вирусът в нов образ. Тук е професор Тодор Кантарджиев. Политика и пандемия. Тома Биков от ГЕРБ и Крум Зарков от БСП също са тук. Денят на Байден от Америка ще коментира Христофор Караджов. Пренарежда ли се светът? Журналистът Георги Милков е с нас в студиото. Българската мечта на американеца Брент разказва Катя Тодорова. В началото вижте кратък откъс. Казва, че лошите времена правят силни мъже. Силни мъже правят добри времена. Добри времена правят слаби мъже, хора. И слабите хора правят лоши времена. Ние сме точно на този праг. Още ще видите, ако останете с Панорама, а дали и тази криза ще роди силни хора и ще прави силни хора и какво ще стане след това, ще видим тепърва. Сега говорим с професор Тодор Кантарджиев, директор на Националния център по заразни и паразитни болести. Добър вечер. Добър вечер. Открихте ли английския вариант на вируса да, у нас? Да, може за първи път да официално да заявим в Националния център при секвениране на целогеномно секвениране на апарат от нова генерация доказахме 8 щама от пациенти, българи, които имат характеристиките на новия вариант на английския щам или английската новата британска генетична линия. Тези 17 мутации бяха открити, потвърдени днеска. Направиха го двамата ръководители на референтни лаборатории, доцент Иван Иванов и доцент Ивайло Алексиев, и двамата са с медицински специалности по вирусология, микробиология. Направиха го брилянтно и съм много доволен, че направихме първи етап. Това, че доказахме, че в нашата страна го има английския вариант. Английския вариант, който се казва по една квалификация B117 или най-новото, което излезе завчера от Европейския център за контрол на заболяванията, 202012B. Добре звучи, но това е английския. Добре, това 8 души много или малко, защото... Ами това доказахме генетично. Сега вече ще започнем едно по-широко проучване в нашата страна, да видим какво е разпространението. Защото при тези 8 души има такива, които току-що са дошли от Великобритания, веднага са заболели, веднага са карантинирани, веднага са приети в болнично заведение в страната и при тях се доказва този щам. Но щама, ако тръгне в страната, трябва да направим така, че да го ограничаваме. Затова това, което говоря от няколко седмици. Всеки, който се върне от Западна Европа или който се върне от Великобритания особено, да не събира цялото семейство, да не събира целия род, просто да се самоизолира известно време, просто за да не е носител на този щам, защото по този начин ще може малко да поотдалечиме проблемите, които може би ще се явят в и обществото, и здравната система. Вие имате ли данни дали тези хора са правили това, което казахте току-що? Ами тези хора са в болнични заведения влезли и затова не са разпространявани много, защото там се спазват мерките за изолация при лечението на тези пациенти. Но съветвам всички, които идват, първо да се изследват често и второ да не контактуват с много хора. Грешката, която беше пролета, първите зривове, които имахме извън София, защото в София зриловете бяха от хора, дошли от курортите на Италия и Австрия. Но като в провинцията, това бяха хора, върнали се от Западна Европа и събрали цялата рода и цялото село да се похвалят, че са се върнали. Добре, преди малко Борис Джонсън каза на пресконференция, че този вирус е и по-смъртоносен. Вижте какво, смъртността в Англия наистина е голяма. До голяма степен едното обяснение беше, че многото болни и съответно абсолютния бой на починалите се увеличава. Само, че той твърди, че този вариант дава 30% повече смъртност като процент.
Ами, вижте какво, това трябва да се докаже медицински. Това трябва да се докаже медицински. За сега медицински доказателства нямаме. Нито в авторитетно списание, нито британски учен да си изказал в тази насока. Въпреки това, наистина е смущаваща смъртността. Да не говорим за броя случаи, да не говорим много млади хора, които са се разболели, но там има и други обяснения. За младите хора обяснението е, че по-малко спазват мерките, но наистина това, което е доказано за този щам, или така наречения вариант го наричат, или генетична, британска генетична линия, за него е доказано 4 неща. Трите не са лоши, едното е лошо. Доказано е, че ваксините действат срещу него. Ваксина го лови. Ваксина го лови. Беше доказано среща на Европейската комисия с учени, които доказаха серуми на хора, вакцинирани с ваксините, които в момента се използват, унищожават и този мутирал вирус. Това е много важно. Второ, генетичните методи, които са за диагностика, головът. И сега, разбира се, лошото е, че е по-заразен. Значи, до сега 10 души болни заразяваха 22, ако не се взима мерки. Сега вече ще заразяват, аз казах 29, Кунчев каза 27, айде 28, консенсус. Добре. Въпросът е обаче, че този вирус, този вариант, тръгна от училищата в Югоизточна Англия и Лондон. Да. На какъв риск се излага България, като отваря училищата от февруари? При спазване на мерки и самия факт, забелязахте след отварянето от 4 януари на детските градини, яслите и началния курс, виждате, че нямаме ръст. Ако се спазват мерките, мисля, че ще може да го ограничиме това. Сега фактически дали от училищата е тръгнал, защото абсолютно същата с 17 проявени мутации в същия локус стана в Америка, го доказаха преди месец и половина американските колеги, без епидемична връзка. Значи мутация всеки един момент може да стане. Бразилската мутация също и южноафриканската. Южноафриканската трябва много да се внимава. Защото може ваксината да не я лови. Защото може ваксина да не я лови. И тогава вече едно пренастройване на производство. Ще кажете, бе, за 2 месеца ще се направи ваксина срещу това, срещу новия мутант, но все пак по-добре е да няма епидемично разпространение. Както южноафриканския, така и този сега британския. Трябва много да се пазиме, да спазваме мерките. Тоест не означава задължително нов вариант, нови по-тежки мерки. Това не е задължително. Не означава по-тежки мерки, просто някои от мерките обаче трябва да останат малко по-продължително време и това да се знае. Повече от 5 души да не се събират. Ето, тук сме 5 души, но все пак отстояние. И най-важното е, че тук има вентилация в студиото. Това е хубаво, че винаги има вентилация, която изкарва въздуха навън. Добре. Днес вие държахте лекция за ваксините и освен това сте издали ето тази книжка. Да, няма. Да. Издадохме, това е история на антиваксиналните движения и някои думи казваме за ваксините, защото антиваксинални настроения не са само за ковида. От първата ваксина има такива неща. Защо обаче са най-големи в България, както сочат доста изследвания? Защо българин е толкова недоверчив и какво? И дайте да го погледнем от хубавата страна, бе. Толкова сме свободомислищи, че вече започнахме да слушаме всички. Ами, айде да го погледнем от лошата страна. Не вярваме лошата на какво? Страна е, че хората трябва да се научат да слушат все пак авторитетни изказвания на хора, които държат на името си и на хора, които представляват някаква институция. Това, което говоря от 12 месеца за този вирус, или съм го обсъждал с моите колеги вирусолозите от вирусологичния отдел, или съм го прочел в авторитетно списание. Иначе да си стоя така и да си мисля неща е... Но вижте какво е положението в България. Хем има антиваксинални настроения, хем и няма много ваксини в момента, други страни ваксинират доста повече. Вижте какво... Кое е по-лошото от двете опасности? То е на квотен принцип, според броя на населението. Това, че имат повече ваксинирани някои страни, процентно спрямо нас,
Това е защото не пазеха втората доза, слагаха всички ваксини и чакат в последствие да дойде втората доза, но пък ако има забавене някакво технологично, това малко компрометира втората ваксинация, не може да я направиш. А е ясно, че тази ваксина трябва да се прави два пъти, защото недостатъчно напрегнат имунитет прави първата апликация. Обаче, защо броят на доказаните смъртни случаи продължава да бъде доста висок? В нашата страна. И просто защото имахме много случаи ноември, декември и когато състоянието е тежко, хората стоят дълго време в болницата, колегите лекари правят възможното и накрая, когато е фаталния край. Сега фактически със смъртността береме плодовете на многото случаи, които бяха преди няколко седмици. Да, защото днес са 90, а Япония едва онзи ден, 127 милион на Япония, едва онзи ден надхвърли това число. Ами, сега ще ви кажа, Япония има много развита медицина. И като кажа, защо толкова с голяма смъртност има в България, което наистина плашеше края на ноември, защото 14-денната смъртност ни беше, може би, една от много високите. Ми да ви кажа, смъртността в нашата страна и без коронавируса беше доста голяма. Това се дължи не само на здравоопазване, не само на медицински грижи, това е на начин на живот, социални условия, ако щете и транспорт на болните, пък и до някъде и на психология. Българина обикновено чака да му мине. И когато първите случаи започнаха да се увеличават края на октомври, ноември, доста хора чакаха да им мине, идваха в последния момент в болницата, където почти нищо не можеше да се направи, защото една част от лекарствата, тези, които са за срещу размножаването на вируса, те трябва да се приложат в началото на инфекцията, в началото на инфекцията, която започва бурното намножаване на вируса в горните дихателни пътища, преди да е започнала пневмонията, тромбозата и цитокиновата буря. Значи, изпускаха срок. Сега, да се надявам, вече е по-добре и може би чакаме да намалее смъртността, защото доста се научиха и колегите да лекуват. Слава Богу, сега няма натиск върху здравната система. Няма нужда на кислород, както беше в началото на декември и прочее. Беше много тежко. Ако обобщим с една дума, кой е големия български проблем с коронавируса според вас? Вие видяхте и 2200. Големия български проблем е недоверието в институциите, недоверието в науката, недоверието в медицината и на здравеопазването, което се случи от говоренето на различни неща, от хора, които казваха, че са лекари, но не се държаха като лекари, и от хора, които не са лекари, но бяха такива специалисти по медицинските въпроси, защото това е в характера на българина. Аз 45 години пуша лула. Но българският характер е такива, че всеки, който ме види, че пуша лула, се сеща, че едно време имаше Корекон. Вие спомняте ли си Корекон? Да, помня го, аз. Когато нямаха да ти върнат $1 аресто, ти даваха един пакет Клан тютюн, ниско качество. Но като ти дадат Клан и си купиш за 8 лева от първата бутка лула, и вече всеки българин живее с мисълта, че е потомствен пушач на лула и всеки ми дава акъл, като ме види с лула. Същото стане и с коронавируса. Всеки започна да ни дава акъл. Абе, гледайте си там, колеги, кардиология, гледайте си ортопедията. Сега тук за луксации и за дисторзии не ви говоря. Говоря за вируси, говоря за противоепидемични мерки, което, ей Богу, последните 40 години права. Ами, да не говорим за футбол, да не говорим за политик, от което също разбират. И тук на това оптимистично заключение приливам в политическия разговор, защото тук са Тома Биков от ГЕРБ и заместник-председателя на парламентарната група на БСП за България, Крум Зарков. Здравейте! Здравейте! Ще се изкушите ли да използвате пандемията за партийните си цели? Задавам този въпрос, за да получа едно категорично не. Аз от името на БСП мога да кажа не,
Естествено, пандемията и в изборния период ще бъде обект на обществен дебат и на политически такъв, начина по който правителството се справя с здравните мерки, с икономическите мерки, с плана за вакцинация. Страхувам се, че всъщност до някъде парадоксално, до някъде че цинично, мисля, че управляващите използват пандемията. България ще се озове в края на този мандат в тежка ситуация и някак си от само себе си идва разсъждението, че видите ли, това се дължи само на пандемията и на случващото се. Тя естествено е голямо изпитание, но се връщам думите, които чухме преди малко. Не е пандемията виновна за рушенето на институция. Не е пандемията виновна за систематичното погазване на всеки авторитет в тази страна, било то медицински, правен или какъвто и да е. Не е пандемията виновна, че благородната професия на учителите се извършва от хора в зряла възраст. Не е пандемията виновна, че медицинските сестри в яслата, където ходи дъщеря ми, са също пенсионери и пенсионерки. Вършат своята работа с същия ищах и себеотдаденост, но го правят, защото пенсията не им стига и защото няма други, които да дойдат. Това не е пандемията. Пандемията със всичките си предизвикателства осветли по брутален начин липсата на реформи и пропуснатото 4-годишно, най-малко 4-годишно време. Вие ще се изкушите ли да направите от обуздаването на пандемията партийна политика, господин Биков, защото вие сте на власт? Аз се надявам да не се случи не само ние и другите партии да използваме пандемията в смисъла, който предполагам, че влагате във въпроса си. Това, че има коронавирус е факт и че този проблем засяга не само здравната система на страната, но и икономическата и социалната е нещо, което със сигурност трябва да бъде адресирано и по време на предизборната кампания, но от гледна точка на това какво се предприеме след изборите, когато лично аз се надявам, че ще има управление на страната. Тук даже не говоря кой ще управлява, а изобщо дали изобщо да имат управление в България, което да решава тези въпроси. Иначе това, което господин Зарков казва, има известни основания, но всички тези проблеми, които той адресира, не са проблеми на последните 4 години. Това са едни дългосрочни теми, които... Вие не управлявате от 4 години? Ние управляваме от 10 години. Но заложеното... Тези проблеми са заложени по принцип в нашето общество. Те са продукт на редица фактори, те не могат да бъдат решени, както и реформите да се направят, само от една политическа сила, която на всичкото отгоре няма мнозинство и в Народното събрание. Затова трябва мандат от реформ, мандат за реформи. И ние и с опозицията, и управляващите, и ГЕРБ, и БСП трябва да се опитаме да настроим обществената среда така, че тя да бъде готова за реформи и да ги поиска. Защото аз не съм убеден, че това е толкова искано. Това е много сериозна тема. Но тези теми са много сериозни и според мен не бива да ги вкараме в такъв режим само на тази кампания, че трябва да ги говорим. Много по-сериозно трябва да се говори по тези. Аз като казахте кампанията, искам да видя също така категоричен отговор на въпроса. Можем ли към момента с правилата, които разполагаме, да кажем, че изборите ще бъдат честни? Господин Зарков. И дали са честни изборите, не зависи само от правилата. Основното зависи от тяхното спазване. Но в момента тази седмица се обсъждат правила и се гласуват в парламент. Тази седмица, днес сутринта, се обсъждаха правила, които трябваше да направят две неща. Казвам трябваше, защото според мен не го направиха. А именно да кажат на гражданите как ще се гласува точно на здравите, т.е. как, на какво отстояние трябва да са, какъв ще е така наречения здравен протокол или кой ще го изготви, първо. И второ, как ще гласуват тези, които са поставени под карантина във връзка с епидемията. На тези два отговора днес не получихме въпроси в парламента. Те бяха прехвърлени на първо четене. Ще видим накрая какво ще стане, защото законодателният процес в България е прекалено динамичен. Но днес на първо четене тези въпроси не намериха отговор според нас. Господин Биков, ще гарантирате ли честни избори и ще направите ли така, че и гласът на опозицията да се чуе при определянето на правилата, защото точно сега това е много важно? Нашето желание е това. Ние за конкретните правила за гласуване на
гражданите, които са под карантина в изборния ден, е един технически въпрос. Той е важен въпрос, но е технически и съм абсолютно сигурен, че е възможно там да бъде намерен консенсус. В тези дни до изборите по отношение на изборната технология ние трябва да бъдем много внимателни, за да не я превърнем в тема на кампанията. Ако успеем да превърнем изборната технология в тема на кампанията, ще бъде недобре, защото първо ще загубим време да говорим за правилата, вместо това да говорим за какво ще става след изборите. Това е много важен въпрос. И на второ място ще намалим още повече доверието в изборния процес, което автоматично се превръща в недоверие към институциите, независимо от това кой ще бъде в управлението след парламентарните избори. Знаете ли, господин Василев, господин Биков, не знам дали може да се определи просто като технически, но да, тези правила, които разглеждахме днес, не са най-важните за изборния кодекс. Но взимам повод да илюстрирам и тезата си от началото, че пандемията поставя нови въпроси, но и осветлява старите. Знаете ли, в този мандат това е 12-тият път, който се ремонтира изборния кодекс. 11 пъти беше променен той в последните 4 години. Но проблеми, които стоят пред изборния процес и които създават недоверие от години, не бяха решени нито веднъж от тези 12 пъти. Ще спомена само един. Може би по-късно ще говорим за видеонаблюдението, но само един. Изборните списъци. Избирателните списъци. На последните парламентарни избори през 2017-та Националният статистически институт преброи малко над 5 милиона и 800 хиляди души над 18 години, живеещи в България. В избирателните списъци имаше 6 милиона и 800 хиляди имена. 1 милион повече. Този въпрос няколко пъти поставя на масата, преди пандемията и преди сегашната гореща политическа фаза, не намери своето решение. Аз искам да кажа, че това са така наречените мъртви души, те не са умрели хора, имайте преди. Това не са хора, които са починали и ги има в списъците, от тях, но има се гласува, защото понякога и по този начин се обяснява. Това са хора, които една част от тях не живеят в България, някъде другаде са, но си запазили тази регистрация. Изключително трудно е да се премахне. Между другото, Българската социалистическа партия, когато правеше вътрешните си избори, не го направи. Не си изчисти списъците. Но това е друг въпрос. Този въпрос е по-сложен от въпроса в БСП. Много трудно се прави това нещо, а почти в някои случаи невъзможно. Проблема е, че и в България, както и професор Кантарджиев каза там за медицината, за изборното законодателство в България има много псевдоспециалисти, хора абсолютно некомпетентни в тази област. Между другото, компетентните в България по тази тема са около 10 души. Много рядко се появяват в медиите, за съжаление. Така е. Ходят хора, които нищо не разбират това и предлагат включително и законодателства, които са нелепи. Видеонаблюдението ли е най-големия проблем? Вие искате видеонаблюдение, те не искат. Това ли, така ли е, стоят нещата? Това не е най-големия проблем, но е един от проблемите. Действително, въвеждането на видеонаблюдение след края на изборния ден, когато започва процеса по броене на бюлетини и попълване на протоколи от секционната избирателна комисия, ще доведе, струва ни се, и затова го предложихме, до по-голяма прозрачност, естествено, и до по-голямо доверие в процеса. Това, между другото, беше една от темите, които срещна голям консенсус сред всички политически сили, които се изразиха в последните седмици, включително и тези, които участваха на консултации при президента Република. Защо не искате? Ами аз нека да обясня какво означава видеонаблюдение, защото то звучи красиво, като се каже. Това означава секционните комисии, които са съставени от представители на всички политически сили, включително и на БСП, които са около 100 000 души в цялата държава организират този изборен процес, да бъдат наблюдавани по незнайно какъв начин. Сега някои казват с телефони да може да снимат. Камера може да се сложи. Камера в училищата имало, но не отговарят на въпроса кой ги наблюдава. Това са 12 000 секции. Ако сложим по 12 000 души, ма не знам, те ако са на партиен принцип, трябва да са още 100 000 души. Не. Да стоят и да наблюдават тези секции. Аз не мога да разбера какво точно ще реши това, освен че ще можем да говорим, че ГЕРБ е спечелил изборите, защото нямало видеонаблюдение. Повечето избори в България, както зрителите знаят, се произвеждат в училищни стаи. Много от тях са екипирани с камери. Става дума да се разреши на тези камери да бъдат включени и да предават онлайн. На конкретния въпрос, на конкретния въпрос, кой ще наблюдава, всеки български гражданин ще може да влезне и
на съответната секция по номера да вижда наживо какво се случва в изборната секция. Камерата ще види как те пишат протокола пред това. Това искате каква да ви. Ще се види каква е атмосферата в стаята, ще се види дали всички, които са от секционната изборна комисия, са там. Ще се види как се изсипват бюлетините и откъде се взимат и как се прави. Всеки, който смятате, наблюда... Между другото, един от големите... Вашите представители ще се разберат с ГЕРБ да фалшифицират изборите с някаква секция. Тук не става дума какво смятаме аз или вие, господин Биков, става дума какво смятат тези, които участват в изборите. Имаме доверие на нашите членове на секционни избирателни комисии. Те са тези, които наблюдават. Това е наблюдението на изборите. То така измисля. После има второ ниво. Има общински избирателни комисии, районни избирателни комисии и централна избирателна комисия, които също са съставени от представители на всички политически сили. Не случайно. Искаме да... в ЦИК няма ли да има наблюдение? Не в СИК-овете да също да направим наблюдение. Дори се в СИК-овете, след това върви протокола, но не случайно, освен наблюдатели, има и застъпници. Всеки друг поглед би бил полезен, за да знаят тези, които работят, че се наблюдават. И тук въпросът е, доколко пък ще имаме възможност и това да организираме, наред с всички останали, тези избори ще бъдат много по-сложни от избори в нормална обстановка. Това вече зависи от капацитета не само на ЦИКа и на правителството. Има малко време, така че аз смятам, че колкото по-малко усложняваме изборния процес от тук нататък, толкова полезно за всички. Извинявайте, но вие направихте възможно най-сложното нещо, а именно съчетавайки машинното и хартиеното гласуване, нещо, за което сме спорили непрекъснато. Сега изведнъж започвате да се чуете. Не, това не е нещо, което е прекомерно сложно. Аз твърдя, и ние за това сме го предложили. Ако имаше само машинно гласуване, щеше да бъде още по-сложно. Да. Защо? Защото машините се гласува много по-бавно. Това е единствения процес, който въвежда това технологията прави по-сложен. И се получава струпване на хора. Машината предизвика струпване на хора. Гласуването, това е факт. Не би искам да влизам в преръкание, но гласуването на машина не е по-трудоемко, нито по-времеемко от гласуването на бюлетина, напротив. Кратък отговор на следния въпрос, който е общ и за двамата. Не ви ли се струва, че и двете партии на тези избори ще воювате сами срещу себе си? Вие от БСП не спряхте да произвеждате скандали във всички посоки, нали така? Това ли е най-голямото ви изпитание? Не, най-голямото ни изпитание е да представим програма, която ще убеди голяма част от хората да гласуват за нас. Ние няма да воюваме със себе си. Всъщност, гледайки последните сондажи, понеже господин Биков спомена за възможностите за съставяне на правителство. Две реалистични възможности има пред българите и пред следващото правителство. Това е коалиция или управление около ГЕРБ и коалиция или управление около БСП. Това е избора, който ще се случи на тези избори и нашата цел е да убедим хората да ни дадат доверие да съставим такова правителство. Господин Биков, как ще преодолеете чекмеджетата, шкафчетата, кюлчетата и всичко това? Ние сме си поставили за цел да преодолеем някакви образи, въпреки че образи са значим факт, особено в кампания. Аз по-скоро на първия въпрос, ние непрестанно сме в битка с себе си, не заради някакви вътрешни сътресения, а заради това да преодоляваме собствените си грешки. Аз и във вашето предаване съм казвал, че ако някой е способен да бие ГЕРБ на избори, това е самия ГЕРБ. Ако ние не сме в състояние да оценим къде сме сбъркали, да го признаем пред себе си вътрешно, ако щете, и да не го повтаряме, тогава ще имаме големи проблеми и това зависи от нас. Смятам същото и за останалите партии. Моето мнение е, че избори не се печелят, избори се губят. И човек трябва да... И една партия трябва да бъде в състояние да се надскочи, покаже нещо ново и ние работим върху това преди всичко, а не върху това да обсъждаме другите. Господин Зарков, това, което казахте преди малко, или коалиция около ГЕРБ, или коалиция около БСП? Това ми се вижда двата единствени реалистични варианта, гледайки проучванията напоследък. Давате шах на по-малките партии по този начин и им казвате, ако не са с вас, значи с ГЕРБ. Уважавам всяка партия, тя трябва да се определи с кое. Казвам само, че реалистичната постановка днес, алтернативата на управлението, което имаме в момента, може да бъде реалистично изградена единствено около политическата сила, която
е Българска социалистическа партия. Тя е единствената, която има достатъчна тежест, за да извърши тази задача. Вие готвите се да управлявате или се готвите да сте най-силна политическа сила, без да управлявате и да гледате сира на другите? Не, ние не сме в политиката, за да гледаме сири. И не, това е нашето политическо основание да участваме в политическия процес. Ние се готвим да отговорим на предизвикателствата на кризата, ако българският народ ни гласува доверие и управляваме, да имаме възможно най-бързи решения. Въпросът е, че ние и от сега трябва да мислим за това, което ще се случи след изборите, защото то е по-важно дори от самите избори. Дали ще може да бъде съставено управление? Аз съм съгласен с господин Зарков. Ако ГЕРБ не е... Очевидно ще има коалиция, но ако тази коалиция не е около ГЕРБ, тя ще бъде около БСП и БСП ще управлява. Това е истината и в това отношение го показват всички социологически проучвания. За нас не е проблем да бъдем в опозиция, но за съжаление аз смятам, че и БСП и някои от другите опозиционни партии ще пренесат собствените си вътрешни проблеми, ще ги направят общо национални и тогава ще трябва всички да се занимаваме с тях. А не с истинските проблеми пред нацията. Една дума за накрая. Понеже сега се прехвърляме в Америка, където има голямо разделение, всички казват голямо. Нашето не е ли по-голямо и не се ли очертава още по-голямо с това или на изборите? По-голямо или по-малко, не знам. Нашето разделение е различно. Ние всъщност разделени сме в крайна сметка. За какво става дума? България има нужда от почтенно и компетентно управление. Мисля, че тук нямаме разделение. Не вярвам, че някой все още мисли, че ГЕРБ са способни да осигурят такова управление. Една дума и от вас? Аз смятам, че в кризисни ситуации, в тежки ситуации, трябва да превъзмогнем емоциите си и да се опитваме да събираме хората, не да ги разделяме. Моментът е такъв и мисля, че усилията, които ще положим в тази посока, няма да бъдат толкова в полза на нашите партии, но със сигурност ще бъдат в полза на цялото общество. Благодаря ви за сега. Катя Тодорова с един много интересен сюжет, после отиваме в Америка. Той дошъл в България малко след падането на Берлинската стена. Като учител от корпуса на мира. Не знаел, че ще попадне в страна, където мнозина жадуват американската мечта. Точно когато той се разделил с нея. Вас какво ви правеше несвободен, докато живяхте в Америка? Несвободен? Да. Това е много интересен въпрос. Там те казват, че е свободна държава, обаче всъщност очакванията са да си съвсем перфектен във всичко и да не очакваш никаква помощ от другите. Ако искаш помощ от другите, това значи, че си слаб. Човек трябва да внимава какво си пожелава. Така от Калифорния се озовал първо в Добрич, после в София. Станал част от екипа Международни учители на фондация Свети Свети Кирил и Методий. Заживял в българския преход, когато тук нямало ток, храната била с връзки, а площадите говорили за свобода. Навсякъде по Витошка, навсякъде беше толкова тъмно, толкова сиво, толкова гадно. Нямаше светлини, нямаше лампи никъде. Американецът Брент обаче открил и друго. Българите, излизащи от комунизма, изглеждали по-свободни от самия него. Американецът способен да отиде където си поиска. Аз като американец, даже тогава, още бях повлиян от политическата коректност. Така че вашите вицове и така нататък малко ме шокираха в началото това, но по принцип разбрах доста рано, че предпочитам истински хора, които казват истината и които не се страхуват от такива шеги и така нататък, по-добре, отколкото тези в щатите, където трябва да мълчат.
Усещането ми за българите беше, че вие сте по-свободни и по-истински като хора. Все още обаче не разбира защо в България хората толкова малко си вярват. Не разбира израза българска работа. Когато казаха българска работа, това е лоша работа. Всичко беше тук. С много ниско само чувствие. И това се е променило доста. Вече почти 30 години е учител в България. Сега от разстояние Америка му изглежда страшна. Преди време е бил привърженик на демократите и противник на Тръмп. Сега обаче не е съгласен да го заличават. Защото според него Америка има нужда не от нова цензура и политическа коректност, а от честен отговор защо и се случва всичко. Защо е станала толкова дълбока пропаста между обикновените американци и елитите. Има недостатък на истина. Защото има разделение вътре. Балканизация на щатите. Балканизация на мисленето на хората. Тоест, divide and conquer, как беше, раздели и владе. И това е. И щом хората, нали, са толкова... един срещу друг. Да, един срещу друг, не знам как да го кажа. Такъв конфликт между хората, нали, как може да остане силна? Ще видим много неща в щатите, които не сме виждали никога. Какво? Заради Байден и заради демократите и заради Китай. Минало е много време, откакто за първи път вижда България на картата. Страната ни още остава неговият избор за живот. Близки до духа му са Никос Казанзакис и Яворов. Вярва, че свободата винаги е вътрешен избор. Няма значение къде си, а кой искаш да бъдеш. Хората винаги забравят, че другата страна на монетата имаш свобода и отговорност. Ако правиш своите решения, си отговорен за тях. Много хора обичат правителството или някой друг да прави решенията, защото не искат да поемат отговорност за това. Казват, че лошите времена правят силни мъже. Силни мъже правят добри времена. Добри времена правят слаби мъже, хора. И слабите хора правят лоши времена. Ние сме точно на този праг. Според философите, най-важният ден е днес. Каквито и да са времената. Добри или лоши? Видяхте бренд, който замени Калифорния с София. Сега точно обратното направи Христофор Караджов. Той преподава журналистика в университета Лонг Бич в Лос-Анджелес. Добър вечер! Здравей! Ще помири ли Байдън двете Америки? Как мислиш? Джо Байдън е моят първи американски политик, с когото съм разговарял като млад репортер през далечната 93-та година, когато още не бях заменил София за нищо друго. И той ми направи много добро впечатление тогава, като гноски, като интелект, много боен дух. Но Джо Байдън през 2021 година е много по-опитен, зрял, улегнал, помадрял. Знаете през какви препятствия минал той в личния си живот и така нататък. Но въпреки опита си, въпреки тези 47 години опит, които той има в политиката, той не е безопасна игла да закрепи нещо, което е разкъсано. Америка ще трябва да се тропоса и в крайна сметка съшият сама с общи усилия. Самият Байдън каза преди 3 години, че политическите ни раздогласия не трябва да са повод за война и омраза. И той говореше директно към онези 74 милиона, които гласуваха за Доналд Тръмп, и към своите 81 милиона поддръжници, които в крайна сметка трябва да намерят начин да живеят един с друг и да говорят един с друг. Това не е Джо Байдън, това е Америка и това има значение в крайна сметка. Виж обаче пред какво е поставен той. Има две тълпи.
Сега, едната тълпа събаря статуи и граби магазини, другата вярва в глупости и штурмува Капитолия. И сега, трябва ли всеки от нас да се избере една от тези тълпи? Не. Първо, без да съм Густав Любов, не би ги нарекал блакетни тълпи. Има хора, които извършват престъпления, като грабят магазини и штурмуват сградата, в която заседава върховният законодателен орган на Съединените щати. Това са престъпници, които трябва да бъдат наказани и надявам се, че никой от нас няма да избере тях като пример или като нещо достойно за следване. Но има хора, за които определени статуи, монументи, имена са особено чувствителни и те трябва да бъдат чути. Има хора, за които изборите не са били честни и те също трябва да бъдат чути, макар че аз лично не съм съгласен, че има сериозни данни за изборни нарушения. Но така ли е, че има си процеси за двете, за статуите нека има разговор, диалог, да учим историята, да я обсъждаме, за изборите има си съдебен ред, има си съответните изборни органи в САЩ, които са силно децентрализирани. И за двете най-вече бих казал, че ни трябва търпение. Сега ние се видяхме преди 4 години и половина, през 2016, когато всичко тогава се обърна. И точно бяхме в твой университет и виж какво казаха тогава двама от твоите колеги, политолог и историк. Споменахте мост, който пада. Това Америка ли е? Притеснен съм за Съединените щати, защото изглежда, че влакът е излязъл от релсите. Сега е повратната точка. Самото население е идеологически поляризирано така, както не е било от голямата депресия през 20 век. Как да стигнем до някакъв национален консенсус за пътя ни напред? Това е въпросът на 2016. Той, Тръмп, свръх обещава за всичко. Иска да възкреси Америка на Рейган. Играе величие, даже мегаломания. Той си е маняк. Перфектно пасва на историческия момент. Може би след 30-40 години ще погледнем назад и ще кажем, в онзи момент нещата се разместиха окончателно. Тогава видяхме какво следва от разпада на Съветския съюз. От едната страна Тръмп, от другата Путин. Сега помните тези думи най-вероятно. Въпросът е, че още тогава имаше усещането, че нещо драматично се променя. Как промени Америка Тръмп? Може ли това да се каже с една дума? Тръмп прекрачи много граници, направи много неща възможни, които бяха немислими преди или недопустими като политическо поведение. Говоря за модерното политическо поведение, защото през целият 19 век, да речем, политическите обноски са били ужасяващо лоши. Връщането назад към нормалността в това отношение хищ няма да е лесно, но е нужно не на последно място, защото Тръмп всъщност навреди доста надясното в САЩ. Сега някои ще ме изядат за тези думи, но той наистина навреди надясното в САЩ, като изврати дискусията между лявото и дясното на много базово ниво и превърна в карикатура, защото самият той беше много силен дразнител и се вълнуваше най-вече от себе си, не точно от десните политики. И сега връщането към един такъв нормален разговор ще бъде доста труден, но пък е много нужен, защото всяко общество трябва да има баланс между дясно-ляво, между една политика и друга политика. И обсъждане, спокойно обсъждане, без карикатури, без опростяване, без излишни дразнители, без война. Обаче виж какво направиха глобалните платформи Facebook, Twitter, YouTube. Те сякаш издигнаха Тръмп на времето, тогава, преди 4 години и половина, помогнаха му, а и сега изведнъж го отрязаха, когато видяха как тълпата штурмува Капитолия. И сега, кое беше грехът на тези платформи? Първото или второто? За това може цяла вечер да говорим, но първият и основен грях на тези платформи беше, че използваха човешката психология
за да ни заребят и направят баснословни печали, без да носят никаква отговорност за това. Дълго може да си разговаряме за допамина, който се отделя, като получаваме харесвания на Фейсбук, но това е в основата на всичко. Тръмп просто използва и човешката психология, и социалните медии, за да събере тези милиони харесвани и да се издигне до политическия връх в най-могъща държава в света. Да, обаче частната цензура сега в случая не е ли по-лоша от държавната? Много ми е интересно дали твоите студенти разсъждават по тези въпроси, защото те имат съвсем друг поглед от нас двамата, които помним и държавна цензура. Ами, думата цензура у всички на нас предизвиква незабавна негативна реакция и всъщност никой трезво мислещ човек не иска платформи да играят ролята на цензур, но нека все пак разграничаваме нещата, защото в случая говорим за това, че алгоритмите на тези социални медии подкрепяха разпространяването на лъжи, провокации, измислици, конфликт, екстремизъм. Те не печелеха от истината и фактите и това според мен трябва да се промени по някакъв начин. Дали с образование, дали с регулация. Аз повече вярвам в образованието, защото може би това ми е работата. И Тръмп не е проблемът тук сам по себе си. Проблемът е, както Марк Твен казва, че докато истината си обува обувките, лъжата ще обиколи света. И студентите ми са доста освободени всъщност, което го знам, защото ги питам редовно как биха балансирали свободата на словото с други съображения, като сигурност, психическо здраве, физическо здраве, конкретно в университетска среда, в нашия университет, в кампусите. И получавам доста обмислени отговори, противно на клишето, че младите или нямат мозък, или не знаят за какво става въпрос. Напротив, много добре мислят и доста умно обобщават. Една друга фраза, която е приписвана на доста автори, че свободата на твой юмрук свършва в началото на моя нос. Накрая само с една дума, буквално много кратко. Спомням си преди 5 години, тогава ти каза, че България не трябва много да се вълнува кой ще е президент на Съединените щати, че примерно кмета на Добрич е доста по-важен, отколкото президента на Съединените щати. Още ли мислиш така? И сега ли? Да, наивно човек да влага надежди в някой друг, освен самия себе си. По принцип това важи и за държавите. САЩ ще преследват американската политика, американските интереси на Балканите и в региона, в света. България трябва да преследва своите интереси на Балканите и в света. Някъде те ще се падат с американските, някъде ще се разминават. Ако имаме срещу какво да преговаряме, ще имаме лост да имаме независима политика. Ако нямаме, ще бъдем зависими. А дали президентът се казва Тръмп, Байден, Харис или Караджов, младши, понеже само малкият ми си народен в САЩ и имате шанс да стане президент, няма особено значение в тази посока. Благодаря ти за сега. Още един колега е тук. Георги Милков, журналист от 24 часа и водещ на нашето предаване Религията днес. Добър вечер. Добър вечер. Са, как се пренастройва света изведнъж по Байден? Това е доста любопитно да гледаме голямото пренареждане, пренастройване, подмазване. Ако въобще видим пренареждане и пренастройване на света. Въпреки, че в частта ти на въпроса за подмазването, вероятно ще го видим. Но за пренареждане глобално едва ли мисля, че ще бъдем свидетели. Въпреки, че пред президента Байден стоят доста важни въпроси за решаване. И на първо място, може би най-важният въпрос е за спасяването на репутацията на Съединените американски щати. Нещо, което той няма как да извърши с акт. Тоест, той не може да подпише акт, с който да обесили някакво решение на Тръмп и този въпрос да бъде решен от днес за утре. До сега ни мразихте, подигравахте ни, сега ни обичайте изведнъж. Няма как да стане. Не ти ли напомня този момент на случая с Буш и след това Обама? Изведнъж оптимизъм в Европа,
изведнъж почват да обичат хората американския президент и Америка. И после нещо се случва. Да. Тук, разбира се, имаме и историческия момент, в който се намираме, и то не е свързан само с избора на нов президент на Съединените американски щати, а имаме и пандемия, която още не е приключила. Тоест тя пренастроила света най-вероятно, а не е избора в Америка. Ако светът се промени, той ще се промени със сигурност, защото това е логиката, по принцип и еволюцията, не толкова бързо, колкото си представяме, той ще се промени, може би заради пандемията повече, отколкото заради това кой стои в овалния кабинет. А как според теб ще се промени? Ще се промени по различни начини, някои даже не можем да предположим как. Вероятно някои процеси ще продължат по-дълго, други ще отминат с една година, след което светът отново ще се върне към старите си навици, към от преди пандемията. Но със сигурност в футурологията има много трикови моменти. Това, което вероятно хората ще си дадат сметка, е, че на тях им е нужно истинско здравеопазване и истинско образование. И двете неща в пандемията се появиха като основни проблеми. И то не е само хората, които умират пред болниците, или децата, които не е ясно дали учат вкъщи онлайн или не. И това не е проблем само на България или на нашите съседни страни. Това е световен проблем. Защото българското здравеопазване, поправете ме ако не съм прав, професоре, не е примера за най-доброто здравеопазване, но далеч не е и толкова лошо в сравнение дори с напреднали държави. Даже не обичам сравненията между България и щатите, защото няма база за такова сравнение, но здравеопазването в щатите далеч не е толкова добро, колкото някои си мислят. Тоест, не само България, не само щатите, но и целият свят, вероятно, ще трябва да преразгледа въпроса с здравеопазването си и въпроса с образованието. Два фундаментални въпроса за всяка нация, защото за Съединените щати това, което видяхме, и първата тълпа, както я наричаш, и втората тълпа, не е нещо, което се е родило с президентството на Тръмп. То е нещо, което е тляло с години. Защо? Защото тази Америка, която всички познавахме, или по-скоро за която четяхме и която бленувахме по времето на Рейган, не е тази Америка, която сега виждаме. Онази Америка с малкото свръхбогати, голямата средна класа, с свобода на предприемачеството, малък и среден бизнес и много малко бедни, вече не е такава Америка. Америка е в момента с много стеснена средна класа, с хора, които са задлъжняли, т.е. не са свободни, защото имат кредити, ипотеки, хора, които не могат да си платят здравеопазването и хора, които не могат да платят на децата си дори да отидат в колеж. Т.е. по-малка средна класа и по-малко образована средна класа, за да стигнем до това, едни хора да разбиват парламент. Да, и да вярват в какво ли не, но все пак фантазията на българина е геополитическа. Тя си представя, ето сега, Тръмп окуражи Болсонаро, Орбан, Нетаняху, така Борис Джонсън. И сега се чудим кого ще окуражи Байдън, включително и в нашите условия. Има една такава идея, че републиканците президенти се занимават с любимият ти регион на Близкия изток, а демократите президенти се занимават с Балканите. Дали може да има такова нещо или не? Въпросът ти има и една друга вратичка. Политическият край на Тръмп не е политическият край на политическия популизъм. Болсонаро няма да приключи политическия популизъм нито в Бразилия, нито в Израел, нито в България дори. Това е съвсем друг разговор. Какво ще се случи в Близкия изток, да речем, при президентството на Байдън? Аз мисля, че той няма да направи нищо, което да противоречи на американските интереси, които по времето на Тръмп даже завзеха нови позиции. Той няма да върне американското посолство от Ерусалим в Тел-Авив. По-скоро, ако иска да направи наистина Америка фактор в този регион и даде знаци на останалата част от арабския свят,
най-вероятно ще видим отварянето на американско посолство в източен Ерусалим за Палестина. Това би било едно надграждане на политиката на Тръмп, която не беше толкова глупава от гледна точка на американските интереси. За Близки изток говоря. А Балкан? Той няма да прекрати мирните договори на Израел с Обединените арабски емирства, в Бахрейн, с Судан. Тоест, там почти нищо няма да променя той. За Балканите. Това е интересен въпрос, на който аз бих се изкушил да ти задам въпроса на теб, защото ти си специалиста по тази тема. Но аз мисля, че Байдън ще има далеч по-големи главоболия с това да оправя собствената си къща, отколкото да чертае геополитически проекти, такива каквито Клинтън, да речем, на времето чертаеш. Когато светът се пренарежда, къде е България? В окото на бурята или на завет? Ние, българите, без да искам да генерализирам или да правя народопсихология, винаги живеем с чувството за някаква уникалност. Ние сме или най-великите, или сме девета дупка на кавала. Тоест, при нас махалото се люшка от пълен нихилизъм и омалуважавам чувство за малоценност до свръхценност. Така че е много трудно да поставим България точно в този контекст и да кажем какво ще се случи утре, защото по-лесно е да анализираме какво ще се случи в Америка, отколкото какво ще се случи в България. Макар че в България не е изолиран остров от света. Всичко, което важи за България, важи и за останалата част на света и обратното. Включително и, както казах, за популизм, включително и за образованието, и за здравеопазването, включително и за това как технологиите ще променят след коронавируса нашия свят, включително и българския свят. И за да свържа това, което казвам, с това, което се говори преди това в студиото, как технологиите след COVID-пандемията ще променят въобще света на хората, не само света на българите. Смятам, че ще го променят по драстичен начин, защото в пандемията ние разбрахме, че може да се правят много неща и по друг начин. Тоест, защо ако аз с това нещо правя всичко, включително и си получавам и плащам пари, не бих могъл да гласувам. И не говоря за български избори, говоря, това е въпрос въобще за човечеството, защото този въпрос възможно ли да се гласува по телефона и защо да не го направим, след като тук получаваме пари. Нима можем да дадем парите си на тази система, а да се съмняваме, като сигурност говоря. Тоест ние не се страхуваме за сигурността на парите си през телефона, защо да няма сигурност, ако гласуваме по телефона? Но тук идва вече въпроса на политиците. Искат ли политиците, без значение кои са те, дори не говоря за българските политици, говоря за всички политици в света, това нещо да се промени. Защото това ще стане един много лесен начин за гласуване. Лесното гласуване ще повдигне избирателната активност. Трябва ли обаче според политиците да има висока избирателна активност? Много интересен въпрос. Аз искам точно тук да завършим. С една дума от всички, буквално една дума, включително от Христофор Караджов, в отговор на въпроса, кой е големия риск за България във време, в което светът се обръща наистина? Христофор. Големия риск на България е да не вярва в себе си и да не направи това, което казах преди малко. Да не преследва своите интереси, да се опитва да изпълнява чужди интереси, както и да искате да ги дефинираме, и наистина да не вярва в себе си. За мен това е много, много основно за държава и за човек. Георги Милков. Мисля, че ако започнем да вярваме наистина повече в себе си и отворим погледа си към света и видим, че ние не сме нито най-изостаналите, нито най-лошите на света, в един момент ще се окаже, че такива герои, като от репортажа на Катя Тодорова, американци ще започнат да идват все по-често в България. Може би трябва да се замислим дали да не наложим визи на Америка. Господин Зарков. Най-големият риск за България е да продължи да губи ценно време в период, в който всички трябва да бъдат активни, за да се нагласат за промените. Опасното не е, че светът ще се промени. Би било опасно, ако остане същия. Защото 2008 също чувахме как кризата ще доведе до големи проблеми, които ще направят обществото по-солидарно и ще дисциплинират финансовия капитал. Нищо такова не се случи. Светът е в средата на нова индустриална революция,
осъзнава, че ресурсите му имат някакъв край и просто не може да продължи по този начин. България също. Големите рискове са да изпаднем в ситуация на историческа криза, на безпътица и да се самоблокираме сами. Защото това би се случило, ако ние си го направим. В такива моменти обаче аз смятам, че българското общество реагира дори по-добре в кризисни ситуации, отколкото в добри времена и в спокойни времена. Така че аз съм по-скоро оптимист, че българите са здраво стъпили на земята и ще излязат оцелели отново в тази сложна ситуация. Професоре, връщаме се при вас. Да. Вие започнахте с народопсихологията. Да, в трудна ситуация обикновено българите се обединяваме. Това сме го доказали. Нека сега да вярваме на тези, които могат и да разчитаме на тези, които са доказали, че нещо могат да направят. Винаги е най-трудно това. Благодаря ви. Днешната панорама завърши. Ще се видим точно след седмица. Желая ви приятна вечер.